aquí estamos frente a frente, como dos adolescentes que se miran sin hablar. През тялото ми младо минава и ме прегръща познатият парфюм и мириса на твоите коси. Оставяш полъх, с който дишам, на вятърът горещ. Ако те нямаше, как щеше вятърът да изтанцува приказка? Има любов, невинност и достоинство в любовта, и спасение в топлеща душа, песен и начало на нов живот и свобода. И радост има, и изящество, и красота, нежност и хармония, сърце и тяло в едно. Ако те нямаше, аз бих ли чувствала със струните на моето сърце целувките на птици и радостното трептение на детските им гласове? Ти си моите вълшебни криле. Косите ти светли руси снопове, отпадащи лъчи по раменете ми, а очите късове небесна шир. Възтресено е сърцето ми до края на живота, сега и тук. Вдъхът ти нежен диша дивна музика. Твоето лице, огряно от залязващото слънце, колко много значиш ти за мен. Като свежа морска утрин, намокрила въздуха с ухание на младост, нахлу през прозореца на живота ми, за да изваеш красотата с мъдрост и лицето на мъжете с достоинство и осанка. По твоите очи чета за всичките любови и те виждам и сънувам нощем като икона, облечен в светлина, крехък и прекрасен, светещ като слънце и озаряващ само с едничък поглед душата ми, която литва по лъчи. Около тебе рой звезди, които пеят за истина и красота, и вечно живата ти младост, разцъфна от цвят, аз вземам в ръка, и твоята свежест, детство, радост. Погалваш ме със светла ласка и прилива на чувства ни обгръща. Само твоята обич е безкрайна и само в нея има вечна пролет, тайна.
Събужда се зората с песни и трели на косове и живина от всякъде строи, а моето сърце е омагьосано от струните на божествени мелодии, които с песните си отново ме прегръщат, сякаш ме докосват твоите ръце, твоето сърце. Където и да съм, дори на край света, винаги съм с теб, любими, шарен, пъстър и различен, и еднакво верен, отново погали ме. Аз виждам ангелското ти лице, безкрайно, като шир и небеса над мен. Притихнал, нежно пак ме целуни, звездици тайни изгряват всеки миг от твоите очи. Ти си блестящо кротък, вълшебно тих, дълбоко искрен, безмълвие и нежност в моите мисли. Непорочна е твоята любов, като сълзите бисери, от тях разцъфват рози. С теб е вечна пролет на земята, с тебе пеят птиците, без теб пронизва ги тъга. С шепотите на ели и възгласи на косове възкръсна моето чувство, душата разцъфтя и се разтвори, и момини сълзи, като снежинки, изпълниха тревата. Кръвта на макове и алините рози твоята гори, и всеки човек е цвят от твоята градина, със собствен сладък аромат. Твоят глас морето разпилява с топлият си шепот, и твоите песни слушат слави и дроздове. Дърветата цъфтят с твоя чар и белота. Своето сърце си подарил в хиляди сърца и съчетал си цялата вселена в едно безсмъртно. Ти си извора на живата вода и любовта, която нивга не умира и безсмъртна винаги цъфти. Ти си моето ново сърце, обновен дух, млада душа. Ти си онзи, който приютява търсещите любовта в своите обятия и не оставиш сърцето празно да се лута, а го даряваш с отдеха, с топлота и с поливи. С балсамите на чистотата до дъно го целиш. Между мен и другите падат всичките стени и сърцата ми спояват се в едно. Като птичка идваш, която копнее милувки. Любов, родена от млада душа. Ти живееш в китарите и арфите, мелодиите на цигулки. Щом разпозная
чертите ти наоколо и припознаете в другите, сърцето ми се спира. Слушам твоя глас с душа